Здравейте, бютите! Аз съм Стефи и вие сте с моя канал за красота. Преди известно време участвах в една от игрите на NYX Cosmetics, която се проведе на тяхната Facebook страница. Линк ще сложа по-долу в описанието. Всички, които искаха да участват в тази игра, трябваше да изпратят снимка със своето селфи и съответно селфито, което събере най-много лайкове, печели голямата награда, част от която е и ето тази палитра, за която ще ви поговоря след малко. Страшно много благодаря на всички, които са гласували за мен и които са ме подкрепили. По повод на съобщенията, които получавах във Facebook страницата ми, искам да кажа, че според мен всички участнички бяха красиви и достойни момичета. За мен красотата е относително понятие и вярвам, че всеки я носи в себе си както външно, така и вътрешно. Красотата е всичко онова, което можем да видим с очите си, но и всичко онова, което е скрито от тях. Да не губим повече време и нека да ви разкажа малко повече за палитрата. Ето така изглежда палитрата. Палитрата се казва The Smoky Shadow Palette и цената в онлайн магазинът на NYX е от 16,95 лева. Получавате 6 цвята сенки за очи, всяка от които тежи по 1 грам. Ярък, сатенено бял цвят, златисто сив нюанс с леки, едва доловими бляскави частици, син цвят, който не е съвсем матиран, за разлика от тъмно лилавия цвят след него, матово черно и сив цвят с брокатени микрочастици. Ето как изглеждат цветовете върху ръката ми, като предварително съм използвала и основата за сенки на Essence I Love Stage. Сенките, които получавате за тази цена, според мен са наистина страхотни. Добре са пигментирани, въпреки че има още какво да се желае. За 17 лева получавате 6 цвята, които са на прилично добро ниво, така че няма от какво да се оплаквам. И освен това се приливат много добре и изключително лесно върху клепача на окото. Палитрата е компактна и освен това може да я носите в чантата си. Получавате и апликаторче, с което може да нанасите сенките, но за съжаление няма огледало. Подготвила съм и грим, който ще видите след малко, който е тъмен и опушен, подходящ за вечерта и за тези от вас, които излизат на бар, дискотеки, някакви партита за нощни птици. Не е подходящ през деня, надявам се да ви хареса и нека преминем към направата на този грим. Започваме с нанасенето на основа за сенки, която ще предотврати размазването им, както и с нанасене на коректор точно под веждата, защото установих, че по този начин сенките се приливат най-лесно. С тази четка нанасям от най-светлия цвят от палитрата в сгъвката на окото, след което с чиста четка приливам, за да няма груби очертания. Плоска четка нанасям черния цвят върху клепача. Не се притеснявайте, ако попаднат частици от черното под окото, защото след това ще почистим с тампон и мицеларна вода. След тази четка на Real Techniques, разбира се, приливам, за да няма груби очертания. От лилавия цвят от палитрата нанасям точно над черното, след което отново приливам. Ще се наложи да се прилива много пъти, докато се постигне интензивността на цветовете. Както виждате, взимам още от черното и го нанасям там, където го нанесох първоначално, за да мога да получа по-силен и изразителен цвят. Най-светлият цвят нанасим в сгъбката на окото, след което с малка четка взимам от белия цвят и го нанасям под веждата. Попаднаха няколко черни частички под окото ми. С тампонче ги почиствам. С тази гъбичка на Real Techniques ще разнеса коректора под окото си. Открих, че това е единствения начин, по който коректора слива толкова добре с кожата. С нито една четка не съм постигала такъв резултат досега. След което, разбира се, може да нанесете коректор над горната устна на брадичката и на челото. С
с малка лувачетка нанасям черното под окото, както и ще добавя от лиловия цвят от палитрата. Нанасям бяло в вътрешната част на окото, за да отворите погледа и за да изглеждат балансирани цветовете върху окото. Няма как да пропуснете и черния молив, защото по този начин се подчертава погледа. Нанесете спирала и изкуствени мигли, но аз сметнах, че спирала ще бъде просто достатъчна, тъй като миглите ми станаха достатъчно дълги. Няма как да не сложа и малко пудра, тъй като кожата ми е мазна към смесена и започвам да лъщя за отрицателно време. Никога не е излишно да се подсигурите. След което с ето тази огромна четка нанасям малко от този бронзант на Maybelline и руж. След което може да си сложите гланц или червило по вашия избор и сте готови. И ето така изглежда завършеният вид на грима. Надявам се клипа да ви е харесал и ако това е така, дайте палец нагоре и го споделете с приятелите си. Може да ми напишете в коментарите дали сте използвали продукти на марката NYX и кои от тях са вашите абсолютни фаворити. Чао и до следващата доза красота от мен, Стефи!